Господ ти е пазач. Дейвид Уилкирсън, 1 юли 1984 година. Има една вълнуваща старозаветна история, която най-добре иллюстрира какво означава да си пазен от силата на Бог. Тя е в четвърто царе, шеста глава. Венедат, цар на Сирия, обяви война на Израел и излезе срещу тях с огромна армия. Докато армията му напредваше, той често привикваше своя военен министр в дома си, за да планират стратегията за следващия ден. Но пророк Елисей непрекъснато изпращаше детално слово до царя на Израел, информирайки го за всеки ход на вражеската кавалерия. Всъщност, в няколко случая Израел избегна поражение поради предупрежденията на Елисей. Венадат пообясня и превика слугите си. Кажете ми, кой издава плановете на царя на Израел? Кой е предателя? Слугите му казаха. Никой, господарио, мой царио, но пророкът, който е в Израиля, Елисей, известява на Израиливия цар думите, които говориш в спалнята. Четвърто царе 6.12 Венедат незабавно изпрати конница, колесници и войници, които да заловят Елисей. Отидете в Дотан и ми доведете, заповяда той. Те отидоха през нощта и обградиха града, опитвайки се да изненадат въпросния пророк, но Елисеевия слуга се събуди рано. Когато видя, че ето войска и склоне и колесница беше обиколила града, стих 15, той изплашен се втурна към Елисей и викаше Ах, господарю мой, какво ще правим? Обградени сме. Усмихвайки се, Елисей отговаря уверено. Не бой се, защото уния, които са с нас, въжат повече от уния, които са с тях. И помоли се Елисей, казвайки, молете си Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата, да видя и ето хълмът бе пълен с огнени коне и колесници около Елисея. 4 царе 6.16.17 Както псалмистът, така и Елисей можеше да застане насред кризата и с абсолютна увереност да заяви «Няма да се боя от десетки хиляди от людете, които навред са се поставили против мене». Псалм 3.6 «Ако се опълчи против мене и войска, сърцето ми няма да се оплаши. Ако се повдигне против мене война и тогава ще имам увереност». Псалм 27.3 «Ще избавя душата ми и ще я успокоя от боя, който е против мене, защото мнозина с мене». Псалм 55.18 Молитвата ми е тази, с която се моли Елисей. Господи, отвори очите ни, за да прогледнем и видим пълните с коне и огнени колесници планини на Господа на силите. Пазени от Господа на силите. Старозаветните светии познаваха Бог по начин, за който ние новозаветните знаем много малко. Те го познаваха като Господа на силите. Повече от 200 пъти в Стария завет, от Самуил до Малахия, Бог е наречен по този начин. Четем, че Давид ставаше по-велик и по-велик, защото Господа на силите беше с него. Великото име може да се прочете многократно в псалмите. Господ на силите е с нас. Прибежище е нам и Якововия Бог. 46.7 Господи Боже на силите, кой е Господ като Тебе? Твоята вярност те окръжава. 89.8 Господе Боже на силите, послушай молитвата ми. 84.8 Господ на силите, Той е царят на славата. Еврейската дума за силите е цебах, означава армия готова и строена за битка. Войници, коне, колесници готови да отидат на война в определено време, армия събрана чакаща указания. За Елисей Бог беше господ на Цебах. Господ идваш да го подпомогне с армия, готова за бой. Армия от хиляди по хиляди войници, коне, колесници, строена и очакваща заповеди. При друг случай асирийската армия излезе срещу цари Зекия и Юда. Нищо чудно, че царят остана спокоен, въпреки че беше заобиколен от жестока армия и каза на Божия народ. Бъдете силни и храбри, не бойте се, нито се оплашвайте от асирийския цар. Нито от голямото множество, което е с него, защото с нас има един по-велик, отколкото има с него. С него са плътски мишци, с нас е Господ нашия Бог. Да ни помогне и да воива в боевете ни. И людите се успокоиха от думите на юдовия цар Езекия. Второ Литописи 32.7.8 Старозаветните книги почиваха във видението да се могъщ всесилен Бог. Невидима армия беше строена, за да ги охранява. Давид се хвалише. Божите колесници са 20 хиляди, дори хиляди по хиляди. Господ е сред тях, в светилището. Псалм 68,7 Според псалмиста тази армия е тук и за нас. Господ ти е пазач. Псалм 121,5 Петър каза които с Божията да сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последното време. Първо Петрово 1.5 пет. В това пророчество виждам, че Бог още веднъж в това последно време ще открие закрилищата си сила на своите свети. Христос се молеше на Отец относно учениците си. Докато бях с тях, аз пазех в Твоето име тия, които ми даде, опасих и нито един от тях не погина. Иоанн Учениците не пазиха себе си в Божията воля, те бяха пазени от могъща сила извън тях. Не биха могли да издържат нито един единствен ден без Христовата сила, която ги пазеше. С каква страхотна молитва се молеше Исус от наше име? Не се моля да ги вземеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Иоанн 17.15 Искам да ви покажа какво невероятно нещо е да бъдеш пазен от Божията сила чрез вяра. Пазен на английски означава да запазиш притежание на, да поемеш грижата за някого, да снабдиш всичките нужди, да отгледаш и храниш, да закрилиш и пазиш, да си в контрол. На гръцки думата пазен е много изразителна. Думата, използвана в Първо Петрово 1.5, е фроурео, което означава да поставиш военна охрана, да охраняваш, обкръжиш с гарнизон, да поставиш крепост, да оградиш войска в пълно бойно снаряжение, да разпознаеш врага от далечно разстояние и да се защитиш от опасност. Не само, че Господ е яка кула, но Той поставя у нас в военна охрана, армия в пълно бойно снаряжение. Ние всъщност се превръщаме в напълно оборудвана ударна сила с армия от войници, коне, колесници, готови за битка с стража, която им вижда врага отдалечно разстояние. Исус се помоли, пазики от Лукавия. Гръцката дума пазия тук е поуреос, друга изчерпателна дума. Тя означава Освобождение от последиците или влиянието на нещо лошо, зло, мъчително, вредно, похотливо, злонамерено или порочно. Освобождение от самия сатана и от всичко покварено и мъртво. Съберете всичко това на купи, вече изглежда твърде добро за да е истина. Ние сме Божията отделна част, напълно екипирана духовна армия от безбройко, неколесници колесници и строени за битка войници, напълно информиране за всеки план и хитрост на врага, напълно защитени от сатана и всичките зли сили на селената. Сега вече можем да разберем какво има в предвид словото, когато казва по-велики е оня, който е с вас, от онзи, който е света. Първо 4.4 Преценете отново тези стихове в светлината на това откровение. Господ е скала моя, крепост моя и избавител мой, и високата ми кула. Псалм 18.2 защото ти ми стана прибежище и яка кула за закрива от неприятеля. Псалм 61.3 Ние не пазим себе си от зло. Не се бием със сатана. Господа на силите трябва да ни опази. Чуйте какво казва Библията. Прати от височината, вземе, и взлечеме из големи води. Избавиме от силния ми неприятел, а от ония, които ме мразиха, защото бяха по-силни от мене. Псалм 18, 16, 17 Посланието от Юда има обещание за нас. А на онзи, който може да ви предпази от препъване и да ви постави непорачно и в радост. Юда 24 Врагът отвън и врагът отвътре. Ние сме пазени от врага, както отвън, така и отвътре. Врагът отвън е страдание, причинено от разнообразни изкушения и огнени изпитания. В което блаженство се радвате, ако и за малко да скърбите сега, в разни изпитни с цел, изпитването на вашата вяра, като е по-скъпоценно от злато, което гние, но пак се изпитва чрез огън да излезе за хвала и слава и почест, когато се яви е Исус Христос. 1 Петрово Ключовите думи тук са скърбите и изпитни. На гръцки скърбите означава скръб, тъга или грижа. Изпитни означава светкавица като тест или изпитание. Скърбиш ли в момента, защото си предал Бог и се отдаде на изкушение? Опечеляли ли си поради внезапно, приличащо на светкавица нещастие, което ударило живота ти? И живееш ли обезпокоително финансова криза? Разглеждаш ли го като изпитание на вярата ти? Можеш ли да се радваш въпреки това? Ще се издигнеш ли над това звяра и ще прославиш ли Господ чрез него? Ще завърши ли всичко хваление към Господ? Онези, които вярват, че побеждаващите християни нямат нужда да страдат, не познават много добре Бог или Словото му. Страданието в живота на вярващите не винаги е в резултат на грех. Христос беше безгрешен, а въпреки това страда. И в страданието си Той ни даде пример защото и на това сте призовани, понеже и Христос пострада за вас и ви остави пример да последвате по Неговите стъпки, който грях не е историо, нито се е намерила лукавщина в устата му. 1 Петрово 2, 21-22 От кога не бяхте чували да се проповядва този тип Евангелие? Ето към какво сте призовани. Ето как следвате пример на Исус. Чрез страдание. И това включва онези без грях. Външният враг е застрашителен, но вътрешният е, който ни причинява повечето беди. Давид каза, в безсвето си извиках. Псалм 121. Ето един велики свят Божия мъж плачеше от сърце към Господа. Отчаяно желаеш да бъде освободен от себе си. Господи, избави душата ми от лъжливи устни. И от измамлив език, моли той. В Псалм 123. Давид търсеше Бог, за да го избави от злата измама на собственото му сърце. Той се вгледа в гръха и слабостта си в себе си и видя само, че заслужава Божия гняв и присъда. Господи, избави душата ми от лъжливи устни и от измамлив език. Изострените стрели на силен мъж са въглища от асмарика. Псалм 123.4. Горкият аз, извика той, когато видя огромната грешност на душата си. Той знаеше, че трябва да бъде наказан. Стрелите са синоним на присъда, огъня на гняв. Бог ме преследва, мислеше си той. Господ има божествена цяло, която позволява на слугите си да изпитат такова нещастие. Никога не можем да разберем благодата, докато не видим абсолютната слабост на плътта. Не можем да познаем благодата, докато не видим огромната грешност на греховете ни. Според всички правила ние заслужаваме Божиите стрели на съд и огненият му гняв. Трябва да почувстваме абсолютната окаяност на човешката ни природа. Трябва да стигнем до предела на силите си и в бедствието си да извикаме О Господи, само в Твоята милост и благодат има надежда за мен. Точно в най-трудния си час Давид получи видението за Божията благодат и за пазещата му сила. Аз съм сигурен, че той дойде до точката на отчаяние, знаеки, че само Господа на силите е в състояние да го освободи и да го пази от силата на злото. Очите му приковани в пода, поради провалите, сега погледнаха нагоре. Издигам очите си към хълмовете, откъдето иде помощта ми. Помощта ми от Господа, той няма да остави да се поклати ногата ти. Оня, който те пази, няма да задреме. Ето, няма да задреме, нито ще заспи. Оня, който пази изриля, Господ ти е пазач. Псалм 121, 1.5 О Господи, отвори очите ни, нека чрез вяра ги вдигнем нагоре към Божия хълм, към невидимите армии на Господа на силите, към любящия баща, който никога не дреме, към Него, който може да ни предпази от падане. Един превод на псалмите описва пазащата Божия сила по този начин. Той ще те обгради страни, ще те предпази от зло. Псалм 121.7 Ние сме закрилени във всяка ситуация. Вярата на Давид в Божията опрощаваща пазеща сила го доведе до славно заключение. Това е може би едно от най-окорожителните прозрения в цялата Библия. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Псалм 121.8 Излизането тук е синоним на провал и скръп. Плутният син беше закрилен по време на излизанията си и беше върнат в влизанията. Ние сме в постоянни излизания от Господ. Излизаме от волята Му, от присъствието Му, от любовта Му, от светостта Му. Излизаме в отчаяние, в страх и съмнение, в поход и сладострасти. Как ще попитате ме закрилен Бог, когато излизам от Него? Като непрекъснато ви напомня, че Той е близо. Духът Ви държи под осъждение. Грешите, но не можете да му се насладите. Страта ти поради това. Плачете за освобождение от силата му. Дори докато грешите, вие чувате Божия глас да ви нашепва. Това е грешно. Това не е онова, което наистина искаш. Това няма да те задоволи. А в най-слабите си моменти все още чувствате милостта и любовта му, изливаща се в душата ви. Чувствате опрощението и благодатта му. Любещият ви баща ви превества обратно с отворени обетия, целува врата ви и ви води в святия си дом. Точно от толкова освободителна сила имаме нужда при влизанията си Влизаме славно място на мир и почивка. Греховете ни са забравени и срама ни си отишъл. Виждаме други около нас да предават Бог, но ние сме високо в духа, хвалещи името. Всичко изглежда чисто, сладко и свято. Точно това е времето, в което трябва да бъдем пазени и закрилени. От гордост. От това да съдим другите. От отношение от типа по-свято от теб. От чувството, че си престигнал в Бог. От това да се отекчим духовно. Излизащият кръчмар е по-близо до Бог, отколкото влизащия фарисей. Точно в моите излизания Господ толкова чудесно е разкривал любящата си благодат към мен. Той дойде при мен наскоро, когато се чувствах толкова смазан, толкова самотен, толкова грешен и недостоен. Бях достигнал края на търпението и силите си. Чувствах, че бях предал Господ. Всичко, което можех да видя, както го видя и Давид, бяха лъжите и измамите в сърцето ми. Взех библията си и отворих на един пасаж, говореш за Божия съд и гняв срещу греха. Бързо затворих библията. Плаках като дете и извиках. О, Господи, без гняв, без съд, не мога да понеса това сега. Знам какво представлявам, но знам, че ме обичаш. Моля те, Господи, изкарай цялата болка от мен с любовта си. Лежах там в продължение на час, оставяйки го да ме обича, чувствайки благодата и е милостта му. И той ме цири. Сте грешил ли си? Излязал ли си от него? Чувстваш ли се недостоен, нечист, предопределен за гняв и присъда? Изигни очи към хълмовете на любящия Господ на силите. Той не е тук, за да те нарани или да изпрати гняв в живота ти. Дори сега той закриля излизанията ти. Той те обича, закриля те с скъпоценната кръв на Христос. копнеш за това да изтичаш в отворените му обятия и да те целуне. Той иска само да те постави в небесни места и да празнува с теб. При едно от излизанията на Давид, той чувстваше, че е отишъл от толкова далеч, че беше загубен за винаги. Скитах се като изгубена овца. Потърси слугата си, защото не забравих твоите заповеди. Псалм 119.176. Той казваше: Господи, ела при мен в греха и провал ми. Върни ми обратно. Пази ме да не се отклоня. Продължавай да ме търсиш. Не ме интересува колко ниско си паднал или колко изгубен може да си мислиш, че си. Няма значение какво си направил, всичко, което трябва да направиш, е да извикаш: Господи, загубих се, потърси ме, ела за мен и то ще дойде. В заключение, думи на предупреждение към всички, които страдат. Когато страдате, не заплашвайте. Ето една поразителна истина, свързана с христовите страдания. Който бидейки ухуван, хула не отвръщаше. Като страдаше, не заплашваше. Първо Петрово 23 какво огромно изявление, като страдаше, не заплашваше. Той нито веднъж не се защити срещу нези, които се отнасяха зле с него. Не наказа никого, никога не отмъсти на никого. Колко различно от нас. Ние заплашваме, когато страданието стане нетърпимо. Защитаваме се, непрекъснато защитаваме правата и репутацията си и се отдръпваме от онези, които ни малтретират. Надяваме се, че Бог ще им го върне от наше име. А най лошото е, че заплашваме Бог, това е много тънко нещо и повечето от нас не знаят какво правят. Когато молитвите ни не получават отговор, когато не идва помощта или освобождението, когато паднем в хватката на изкушението, когато проблемите и бедите не ударят живота ни, когато изглежда, че Бог ни е оставил да се окажем самотни и изпитващи болка, ние се оттеглиме от Бог. Спираме да се молим, да четем Библията. Все още обичаме Бог, но вече не сме ревностни. Започваме да се носим по течението. Вярата ни става тъпа и пасивна. Всички тези действия са заплахи срещу Господ. Всеки път, когато спрем да търсим Бог в цялото си сърце, ние Го заплашваме. Това е тънък начин да кажем: Господи, дадох най-доброто от себе си, а Ти ме предаде. Множество християни живеят в зашеметено състояние на ума. Те не са зли, не са се върнали към греха, не са бунтовни, просто са смазани от проблемите и изпитанията, които им се случват. Те ходят в някакъв вид физическа и духовна мъгла. Бог има безкрайно търпение към тези от нас, които изпитваме Бог. Той любящо чака, докато ние се завърнем към нежните му грижи. Но това може да стане начин на живот, заплаха за Божията вярност, ако откажем да се събудим и да обновим вярата и надеждата си в Него. Някои толкова се разочароват, че се предават на похота и страстите си. Те задоволяват желанията си, защото битката изглежда безнадежна. Това е техният начин да кажат, какъв е смисъла, Опитвам се толкова много и не виждам да печеля победа. Призовавам Бог да ми помогне. Да ме освободи, но помощ никога не идва. Все още имам това нещо в мен, след всичките ми сълзи и молитви. Всичко в края на краищата ще се сведе до това. Имам право да го върша, защото бях наранен много силно. Това е заплаха към Бог. Начин да си върнеш на Него за това, че не ти е отговорил на молитвата на време. Възлюбени, има надежда. Господа на силите е с нас. Той е нашия пазител. Той няма да остави децата си да се подхлъзнат или да паднат. Ние сме двънта на ръката му. Нека направим като Христос. Предаваше делото си на този, който съди справедливо. 1 Петрово 2.23. Да предадеш е да поставя живота си изцяло в ръцете му. Откажи се от борбата си. Спри да се опитваш да постигнеш нещо със собствените си сили и предай опазването на тялото и душата ти на Господа на силите.